Колко верно. Кво е плешив? Но ние си мислихме, че са те изнасилили. Свърших си в гащите. Добре ще е да ни обясниш как си оцелял това изнасилване, да. Да не си от гума. Добре. Сега ще ви кажа палаци, превратът е зверски огромен. Пенк ме покани от тях, залъгаме, че ще играем Bed Wars, но сядайки, той ме пребара с дългите си пръсти. Усетих на къде отиват нещата и затова реших да се скупя и да се фърля от 8-ми етаж. Тък му бях готов да скоча и се усетих. Та съм гей. Вярно, че се опитвах да се излекувам, ама мамицата му то си е в мен. Започнаха да ме връхлитат спомени, как се забавлявахме, как му го прелапвах. Явно, че и той си е спомнил, що ме нападна директно от вратата. Отидох в библиотеката. Реших да се образовам на тема гей бракове. Но дали не избързвах? Той май просто искаше да си го мушне в мен. Реших да го тествам. Ще се направя на умрял. Така ще разбера дали го е грижа за мен или просто иска да ме ебе. Тъшаци, курец, сперма. И това само, защото не те склецах? Чувствата ставаха непоносими. Време беше да го тествам. Купих някакъв скелет от куко магазина и пуснах слуха. Само за да видя дали ме обичаш. И ти ми дойде на погребението. Вие сте педали? Аз съм 100%. Аз съм в Няма шок. как. Даже веднъж му го прелапвах, докато си режеше ногтите. Чакай да те поздравявам, любими мой. Аз съм мъж педал, кура съм уял, посред нощ газа му стрижа. Вие сте изроди. Ама верно ми го бръсна. И то докато имам разстройство, защо не ми каза просто, че ме обичаш? Ама как може да си такъв педал? Всички хора в града разчитаха на теб, а ти се оказа гей. И ни остави този нещастник. Не се обиждай. Не, няма се плашиш. Виж, копеле, дошли сме за друго. Добре. Малко предобрих. Слушай са. Нали, мили мои, имали сме много хубави моменти. Но почва да ми става неудобно. Виждам, че искаш да шибаш курвата до теб. Време ми е за друг тъпкач.